Наш. Санди, пускай на Илихта. Отнапред. Дърпай, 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 дърпай! Ъгов удар, добре, добре, Мати, добре! Айде, Цинцарев, търси я! Айде! Наша, наша! Пас! Айде, Викторе, дай, дай, дай! Айде, Викторе! Бобите си! Добре! Айде, идвай, идвай! Айде, живо! Айде! Айде, тръгвай напред! Напред! Напред, бе! Абей! Ей! Айде, наше, наше, наше! Опа! Опа, наша! Добре! Айде! Наша! Взимайте! Натискай, натискай! Айде, взимай, бе! Давай, Санди! Давай сега! Влизай! А, така! Добре, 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 виж, по-добре играеш. По-назад, Санди! Санди, за тебе, за тебе! Давай, натискай, натискай! Натискай, натискай, браво, Илиха, ай сега! Добре, Боби!